И Ботев винаги има своите шансове. Ботев се е доказал като един от най-силните домакини в лигата. Дали днес отборът да се справи с Ботев Враца? Първото нападение ще е за гостите. Цветомир Панов нахлува по левия фланг. Комбинира с Едгар Пашеко. Той може да подава и намира. Исмаил Иса, възможност и великолепна намеса на стражът на Ботев Враца. Черноморе излиза пред великолепната възможност да открие резултата толкова рано, че да хване неподготвен. Са се развили като футболисти именно в морската ни столица, но след малко за тях Пабло Гарсия нахува в предни позиции, пас надясно. Алекс Фернандес решава да стреля, много коварна топка. Федерико Барио се справи след това, няма добавка към този момент. Добре насочен удар от Алекс Фернандес, който затрудни максимално за Черно море. И в последния кръг ново равенство срещу ЦСКА на стадион Българска армия. Пашеко в наказателното поле. Иван Ленков посочва бялата точка. Това ще бъде 11 метров наказателен удар за Черно море. Едгар Пашеко, да видим. Видно е, че Конде не играе с топката. Прекрасен финт на Едгар Пашеко. Много бързо, много елегантно успя да промени посоката, да свие топката далеч от Едуардо Конде, да промени посоката. И се вижда, че с левия си крак. Сигналът е даден. Пабло Гарсия се засилва. Стреля, спасяване на Барио. Ще има добавка. Пропуск на Живко Атанасов. Великолепна намеса на Федерико Бариус. Своя страж Бариус на дълга топка. Достатъчно високи футболисти в предни позиции. За Ботев Враца Брайан Перея спечели високата топка. Марко Мажуга гардира по перфектен начин. Момчил Цветанов има силен удар. Показа го. Само за да може и Иван Дилгеров да покаже своите качества, които бяхме в атаката на Ботев Враца. Между тях обаче, между вторият и шестият кръг, пет поредни победи дошли над Хебър, Етър, Крумовград, Славия и може би най-интересната Лудогорец. Възможно за гол! Пропуск! Този път Васил Панайотов се опита да влезе в ролята на асистент и сме да твърдя свърши